дръж го, айде дръпни малко пътя. Селани! Дръпни малко да го видим какво е толкова. Дръж! Аз не мога да влезахме. И ще му настине главата колко. Вчера някой покрай едно е такова, аз не мога да влезахме. Трябва да ти правят къстъм мейт, мащаб 1,20. Стесна се фиркаме, за да е някакво безумно ламборджини. Това мога да е познат на полицайите, него да не го спират. Джоб, сега гледай, кажи къде аз бил. Значи караме по Елоней, това е Елоней, караме докато може. Къде има Колинс Авеню? Сега не сме ли на Колинс Авеню? Там пише на такова. Колинс Авеню, ние сме на Колинс Авеню. Значи виж, там трябва да видиш и другото, както е пълна към морето е там някъде. Виж ли как е? Виж ли как? Да, ама този път беше само в другата посока. Абе да, сега ще отидем в това,